До сега никой не е успял да ни предложи вариант за нормално и безаварийно придвижване до Русе, обясни кмета на Мартен Димо Тонев. Затова ние предлагаме трилентовия път от кръговото на Дунав мост, посока кръговото на пристанище изток, ферибота, където скоро ще бъде пуснат, да се пренасочат колоната от тежкотоварни автомобили. След проучване, нали, с жители на Мартен, обикаляхме и искахме да вземем най-подходящия маршрут под внимание и да го предложим, защото до сега чакахме да ни предложат някакви варианти, които да удовлетворява нормалното ни преминаване, но така и не се случи. Затова след огледите, които направихме, се спряхме на този участък. Първо, там няма тролеи. Градският транспорт няма да го натваряме. Три ленти са в едната посока. Очаква се, след разговори ни казаха, че от 1 септември ще се пусне фейербота. Така иначе ще трябва да се нареждат тежкотоварни автомобили, които искат да преминат през граница към Румъния, които искат да ползват фейербота, ще минат по този участък. И след направено проучване на този път, някъде в порядъка на 300 тежкотоварни автомобили ще могат да се подредят в двете страни на булевард Утракан и в самото кръгово. Според кмета на Мартен, трябва на държавно ниво да се търси работещо решение за затруднения трафик в района на Дунав мост, тъй като не става дума за местен проблем. Никой не спира тежкотоварните автомобили на Хаимблаза. Там има паркинг около 420 тира. Няма комуникация или не мога да си го обясня. Защо ги пускат всичките да идват тук в Русе? И се струпват тези големи километрични опашки. Ние постоянно сме в един стрес, а сега заради горещото време шофьорите, и аз и тя ги разбирам, и те са хора, отварят си вратите, излизат от храстите. И постоянно сме в напрежение да ни блъснем някой, да ни отрепим. Те си мислят, че са на един паркинг, слизат си по всяко едно време, разхождат се по най-лявата лента, ще кажат се на някаква пешеходна алия. Положението е доста трагично. Ежедневно около 10 сигнала получавам, че хората седат в задръстване и искат помощ от мене. Но аз единствено мога, нали, чрез кмета на Русе, областния управител, да искаме някакво нормално, адекватно решение да се вземе. Защото той е видно вече, че последните години никой не обръща внимание на колоната от тежкотоварни автомобили, остави се тук на произвола. Имало е и предложение едното платно на пътя за Мартен да бъде затворено, а другото да стане двупосочно. Само че интензивният поток от тежкотоварни автомобили и леки автомобили на този участък на републиканския път Русе-Силистра 221, посока индустриална зона Тегра, е много голямо и това нещо няма да сработи, защото при най-малкото происшествие за 5 минути целият път ще се задръсти. От едната страна е мантинел, от другата страна е канавка и няма могат да излязат с часове хората, които са попаднали в това задръстване. Затова като решение този вариант отпадна и най-благоприятен за нас остана като вариант да се премести на булевард Тутракан, посока захарна фабрика, където няма нито градски транспорт и потока на движение не е толкова интензивен, както насам. Жителите на Мартен се надяват да получат отговор на предложението на заседанието на Общинския съвет в четвъртък, което телевизия КИС-13 ще излъчи пряко от 9 часа.